Книга за джунглата. Кой плаче в гъстата джунгла? Пантерата Багира се приближава бавно и остава с отворена уста. Това не го очаквал. Има малко дете в реката. Човешко дете. Само. Няма как Багира да го остави там, напълно безпомощно. Затова го поверява на едно семейство вълци, които приемат човечето и го отглеждат заедно със своите вълчета. Годините минават и Маугли се превръща в силно и любящо момче. Той обича вълците, които се грижат за него, сякаш е техен син. Джунглата сега е неговият дом. Багира се радва за него, въпреки да знае, че Маугли рано или късно трябва да се върне в селището на хората, при своите. Един ден се разнасят ужасни новини. Тигърът човекоядец Ширхан е стигнал до тази част на джунглата. Маугли е в опасност и вълците решават, че той трябва да се махне. Но къде би могъл да отиде? Багира има идея и обяснява. Знам едно селище, където ще бъде в безопасност. Да, там Маугли може да живее сред своите си човешки същества. Така че Багира вдига момчето на гърба си и започва дълго пътуване из джунглата, търсейки селището на хората. Но Маугли изобщо не е доволен от тази идея, защото обича да живее както винаги е живял, свободен сред приятелите си животни. А Ширхан изобщо не го плаши, защото момчето е безстрашен. Истински вълк. След дълго пътуване настъпва нощта и Багира решава, че е за предпочитане да спят по високите клони на едно дърво, далече от опасностите. Пантерата вече е затворила очи, когато огромната змия Каа, изгладняла, тихо се промъква през листата. Я стой малко, съскака, пълзейки към момчето. Какво имаме тук? Свидно детенце, едно превкусно детенце. И с големите си очи тя се взира в Маугли, пейки му нежна песен. Иска да го приспи, за да го изяде на спокойствие. Момчето не може да устои. Очите на питона го хипнотизират и го приспиват все по-дълбоко и по-дълбоко. Каа успява да увие опашката си около Маугли, стягайки го все повече и повече, докато Багира, помощ! Успява да прошепне Маугли. За щастие, пантерата се събужда на време и удря Каа с лапата си. Питонът няма друг избор. Пуска момчето и си тръгва пълзейки. Маугли се спасява на косъм, но на следващата сутрин пак се забърква в неприятности. Багира все още спи, когато се приближава стадо слонове. Най-отпред полковник Хати ги води, гордо вдигнал хобот, и всички слонове след него минават като на парад, пейки. Маугли слиза бързо от дървото, за да ги види по-отблизо. И дори скоро започва да имитира едно слонче от стадото, ходейки точно като него. Полковник Хати обаче изобщо не е доволен. По негова команда слоновете трябва да ходят по права линия, а Маугли им отвлича вниманието. Затова започва много да се ядосва и вече е сграбчил Маугли с хобота си, когато Багира пристига като вятър. Човешкото дете е с мен, обяснява пантерата на полковника. Отвеждам го в селището на хората. Едва тогава полковник Хати, тръбейки, се отдалечава със стадото си. Но истината е, че на Маугли му е писнало да се подчинява на Багира. Всичко, което иска, е да остане в джунглата. А пък на пантерата й е писнало да го спасява от бедите. Така че Багира решава да остави Маугли сам, но не се отдалечава много, в случай, че момчето отново попадне в беда. Скоро Маугли се запознава с нов приятел. Казва се Балу и е един голям мечок. Балу е чудесна компания, защото знае как да си прекарва добре. Да търсим важните неща в живота, важните неща, беди и грижи просто забрави. Пее и танцува той. А на Маугли му харесва да лежи на огромния корем на Балу, докато мечокът плува в реката. Но някой забелязва детето високо от върха на дърветата – маймуните. Една от тях протяга ръка и преди Балу да успее да я спре, тя грабва момчето. «Остави ме!» вика Маугли. Но напразно.
Маймуните го отвеждат в древен храм, скрит в дебрите на джунглата. Там живее крал Луи, предводителят на маймунския народ. Той завижда на хората, защото владеят тайната на червеното цвете – огъня. Те знаят как да го създават и как да го използват без да се страхуват. И кралят иска Маугли да му покаже начина. В замяна му обещава, че може да остане в джунглата завинаги. Но аз не знам как да създам червеното цвете. Признава си честно Маугли. Грешен отговор. Крал Луи, който си пада малко побойник, се ядосва. И кой отново спасява Маугли от бедите? Багира, разбира се, с помощта на Балу. През нощта, докато Маугли спи, пантерата обяснява на Мечока, че е абсолютно необходимо да отведе момчето в селището на хората, иначе рано или късно ще се сблъска с Шир Хан. Естествено, Балу обича Маугли и иска завинаги да останат заедно. Той разбира обаче, че само в селището на хората момчето наистина ще бъде в безопасност. Маугли се чувства предаден. Той е повярвал, че завинаги ще бъдат приятели с Балу, но ти си същият като Багира! Крещи момчето на Мечока и разочаровано тръгва само по дърветата. Откъде да знае обаче, че се е запътил точно към ногтите на Шир Хан? Когато малкият човек среща тигъра, бурята е готова да се разрази. Небето е тъмно, чуват се гръмотевици, джунглата трепери. Маугли обаче наистина решително се изправя срещу опасността. Побеснял, Шир Хан заръмжава и му се нахвърля. Момчето е спасено само защото няколко лешояда го вдигат в небето, докато Балу, който се е притичал на помощ, задържа тигъра за опашката. Но сега пък Мечокът е в опасност. Тогава още веднъж Маугли проявява смелост. Едно дърво е ударено от гръмотевица и момчето грабва пламтящ клон и го връзва за опашката на тигъра. Ето един хубав стегнат възел и... Да, това е правилният ход. Огънят е единственото нещо, от което Шир Хан наистина се страхува. И тигърът, ревейки от ужас, побягва надалеч, влачайки пламтящия клон зад себе си. Ще мине много време, преди да го видят отново в тази част на джунглата. Пътуването може да продължи, но Маугли все още не е променил мнението си. Той иска да остане в джунглата с приятелите си. Когато всички те стигат близо до селището, момчето чува как някой пее. Изпълнен с любопитство, Маугли се изкачва по един клон, за да разбере по-добре, и вижда едно момиче, което пълни с томна с вода от реката. Отивай, отивай. Подтиква го Багира, наблюдавайки го отдалеч. И така, в крайна сметка, Маугли решава, че мястото му е сред хората. А колкото до Багира и Балу, те се връщат към гъстата джунгла, по-щастливи от всякога. Защото знаят, че в новия си дом малкият им приятел ще живее щастлив.